Господин Атанасов, така бих казал, полезна проверка. Знаем, че резултатите не са важни. Това, което видяхте, доволен сте? Той резултата винаги е важен. Загуба, ама мисля, че срещу доста добър отбор. Може би един от най-добрите отбори в България. Аз най-добрият треньор за мен. Се представихме така доста достойно. Имахме и ние нашите ситуации. Направихме грешки, които допуснахме головите, ама в крайна сметка имаме още и ние сме в процес на изграждане на този отбор. Мисля, че аз съм повече доволен, отколкото недоволен. Кои са хубавите неща, които видяхте? Хубавите неща, че на този хомогенен отбор на Черно море създавахме доста ситуации, голове. Не можахме да ги вкараме по една или друга причина, аз знам причината каква, но в крайна сметка направихме доста грешки в контрола на топката, откъдето ни дойдаха. От наше владение на топката, без да има някаква причина или да сте подложени на чак такава преса, направихме грешки, където получихме головите. Втория гол е едно заспиване на хората, които трябваше да бъдат на отбита, но ние си правим грешки. Важното е да се изкарват поуките и оттам нататък да расте нивото на отбора. Доволен сте от свършеното през лятната подготовка, вече приключва? Да, при всички положения всички се стараят, тренират добре, така че от нищо не се притеснява. Мисля, че нашия отбор е така доста добре подготвен и ще влезе така добро състояние в първенството. Последна финална седмица преди първенството, казвате, че сте готови. Какво ще акцентирате в финал? Естествено, за предстоящия двубой. Акцента ще бъде за съботния матч с Фратрия, където знаете нашите амбиции какви са и ние във всеки матч търсим победата. Играхте вече с тях? Да, това беше много в ранен период и те и ние ще... Съвсем различно. Да, в друго състояние, така че първи матч, където може би малко може да има някакво притеснение в играчите и в двата отбора, но в крайна сметка първенството си почва. Доста мачове има до края, така че... Така, не знам дали има цел от ръководството, но като ви познавам колко сте амбициозен, ви предполагам имате много висок. Не, и от ръководството си има. Всички сме обединени около идеята, че трябва да атакуваме първите две места. Като конкуренти от сега мисля, много силна втора лига се очертава. Мисля, че отборите и на Пирин, и на Етър Търново, на Монтана, това ще бъдат както всяка година излиза един отбор, който никой не го е вкарвал. Във втора линия. Да, във втора линия, като Маре, като Своге предните години. Така че, мисля, че са доста добри отбори има в Б група. Пожелавам успех. Благодаря.